проучване на Американски университет, драги зрители, показва, че хората, които поддържат връзка с бившите си гаджета, страдат от психично заболяване. Така ли е наистина и какви подводни камъни ни дебнат в общуването и поддържането на приятелство с човек, с който сме имали интимни отношения? И можем ли наистина да говорим за едно истинско приятелство в такъв случай? Отговорите на тези въпроси ще ни даде психотерапевта Добринка Тотева Горанова в днешната рубрика «Съвети от психолога». Добро утро, госпожо Горанова. Крайно ли е това определение на американските учени, че този, който поддържа връзка с бивши гаджета, е психопат, по един или друг начин? Аз мисля, че това... Не съм чела това тяхно изследване, но мисля, че това е наистина едно много крайно изявление, защото какво означава да поддържаме връзка? Нали... диапазона поддържам връзка е много широк. Да, много широк. Ако, примерно, се чуваме за рождени дни, това не е поддържане на връзка. Но ако ние всеки ден държим да се чуем с бившия си или бившата си и да обсъждаме абсолютно всички проблеми, които имаме в ежедневието или във връзката, в която сме, и да, това вече е другата крайност. Тоест, аз не съм излязал още, не съм се откъснал от тебе. Много искам да бъда в твоя център, все още да бъда в твоя център на внимание. Затова по всякакъв начин привличам това внимание към себе си. Така че не мога да кажа какво точно са имали в предвид, но чак психопатии, да, ако съм в другата крайност, да, това, би могло да се каже. Всъщност беше, че са психопати, които искат да спечелят повече след края на връзката. Какво означава това? И аз също съм можал да го разбера, но... Така. Какво означава да искам да спечеля повече в края на връзката? Тоест, това означава, че аз не, при всички случаи не съм била с човека, който е инициирал края. Нали? Да. И не съм бил готов за този край. И затова ми е трудно все още да се откъсна от връзката, която съм имал. И естествено, искам все повече и повече да черпя от това, което не ми е било дадено. Поне аз така го разбирам това изследване. Сега, има така една приказка. Нека си останем само приятели. Много често така свършват връзките. Това обикновено е изречение, което се поднася от жени. Те по-скоро, нали, когато решат да сложат край на някаква връзка, прибягват до това. Мъжете, като кажат не за тях, не чак приятелство, нали, не държим. Но така жената, за да не обиди едва ли не човека отсреща, е готова да предложи нещо такова. Доколко обаче това се случва? Да. Сега, когато ние сме били в емоция с един човек и когато тази емоция е изчерпана, имаме нужда да се откъснем, т.е. известно време да сме доста раздалечени, за да може всеки от нас по-отделно да се справи с остатъчната емоция, която е имал от тази връзка. Оттам нататък, когато вече това се преживее и в един момент ние се срещнем на някакво следващо ниво, когато вече сме отново събрани и цялостни, така да се каже, имаме възможност да осъществим един такъв контакт, който, доколко ще бъде приятелски, вече е друга тема, защото пък така бих казала, че се изисква наистина голяма зрялост у хората, за да поддържат такива приятелски, чисто приятелски отношения, без да имаме някакво платонично така влечение към човека от среща, въпреки че той ни е бил така близък и интимен приятел. Другото, което е, не бих казала, че това е много здравословно за една следваща наша връзка. Да поддържаме такива отношения. Това означава, че една част от мен, една част от моята емоция още стои там някъде и аз не мога на 100% да вляза в следващата си връзка. Пък и новия партньор как би го приел това нещо? Не е добре, със сигурност. Абсолютно, да, да, да. И какво правя аз в новата си връзка, ако аз не съм на 100% в нея и една част от мене стои там някъде отзад, нали? И едва ли не поддържаме една леко открехната врата, през която, нали, ако пък тук не ми се получа, аз мога пък там да посегна и да отворя вратата, което не е добре нито за предишната връзка, нито за това, което сме оставили зад гърба си. Със сигурност. Може ли обаче наистина да съществува такъв пламен преход от любовта към приятелството и възможно ли да има истинско приятелство между хора, които са били емоционално обвързани и са имали интимни отношения?
Така. Това, пак казах, това е възможно, но първо трябва да изчистим себе си. След време. Да, след време е възможно. И всъщност, ако се получи приятелство между мъж и жена, много вероятно е тогава да се получи. Защото приятелствата между мъж и жена, когато те не са израснали заедно, т.е. когато то не е изградено още когато сме били деца, и ги е нямало в главата ни всички тия механизми между полови и харесвани и така нататък. Оттам нататък винаги едно такова по-близко отношение между мъж и жена би говорило и за някаква симпатия. Не можем, няма как аз да виждам мъжа отсреща и той да ми е само приятел в една зряла възраст вече, когато съм, да го приемам само като приятел. При всички случаи на заден фон има и нещо друго, както и съответно мъжа към жената. Винаги има и нещо друго. Тоест, ако не е изчерпана някаква емоция, няма как тя да остане само на приятелско ниво. Пак казвам, ако не е зародена тази емоция, още в детските години, когато нещата са съвсем чисти и не говорим за такива платонически отношения. Особено пък остане такова приятелство и, примерно, двамата души влязат в нови връзки и, примерно, да си споделят пък какво е станало с новия ми партньор. И това не поражда ли някаква ревност, може би, също първо мъжа това, или жената? Да, първо това поражда ревност, едното което е. И второ, ако аз изнасям, така да се каже, енергия от моята връзка, някъде настрани, това означава пак, че аз не съм на 100% енергийно в моята връзка. Не мога да си позволя, как да кажа, и това, дори когато правим семейно консултиране, много често се случва при жените, да речем, когато имам някакъв проблем, аз ставам и го изнасям навън, коментирам го с приятелки и така нататък. За мен това не е окей, защото ако аз имам проблем, проблема мога да го реша вътре, в самата връзка, а не да го изнеса навън. Да, имаме нужда понякога да споделим, но при всички случаи това, което ние споделяме навън, ако това е наш приятел, неминуемо то ще застане на наша страна. И едва ли би бил достатъчно добра обратна връзка за това какво се случва в сегашната ми връзка. Можем ли да говорим за егоизъм от страна на хората, които искат да поддържат връзка с бившите си гаджета, защото така също съм чул и за примери, в които единия казва, добре, предложението е да си останем приятели, ма приятели с екстри, примерно. Това не е ли егоистично? Абсолютно егоистично е, защото т.е. аз не те искам до мен като партньор, обаче, но пък искам да ползвам всички плюсове, които ти имаш като човек. И това е абсолютно егоистично. И ако аз от другата страна позволя това, е добре да си дам сметка всъщност каква е моята самооценка в тая ситуация. Щом позволявам да ме ползват като приятел с екстри, а не като партньор. Да, и в същото време това не е ли механизъм, с който, ето както и вие казахте, всъщност, че открехваме вратата към евентуално връщане към този човек след време. Да, и много често даже някога хората казват, да, но ние се преоткрихме по нов начин. Да, и това се случва, но по-рядко. Обикновено, когато някога сме се разделили с някой поради някаква причина, а не сме останали във връзката и да изчистим тази причина, много е вероятно в последствие тази причина отново да ни доведе до проблеми вътре в нашите отношения. Много рядко се случва хората да се разделят, да изчистят тези неща и в един следващ етап отново да се видят и да бъдат пак заедно на някакво по-различно ниво. Това е по-рядко, което може да се случи. Да, в крайна сметка. Много е сложно наистина цялата тази материя. А интересно да кажем, кой е по-склонен към подобно приятелство? Мъжете или жените? Жените. Жените. Жените са по-склонни и пак казвам не за друго, а защото ние изначално, когато приключваме отношения, много се стараем да не обидим човека отсреща. Много се стараем той да се чувства една идея по-комфортно в ситуацията, която се създава. Ако, пак казвам, ние приключваме от отношения. Ако мъжа приключва отношенията, там много рядко се случва това да си останем приятели. Там по-скоро е приключваме до тук. Може би по-крайни са мъжете. Да, малко по-крайни, което е добре. Което е добре. Да, защото в крайна сметка, ако наистина имаш така емоционално все още чувства към този човек, може би едно раздалечаване е
така добър начин да, да се преоткрие човек. Между другото, много пъти сме срещали случаи, в които хората се събират, разделят по няколко пъти, по два, по три. Това не мисля, че е може би много здрава връзка за бъдеще. Така, искам да кажа, че това не е здрава връзка, но пък и много хора точно този механизъм ги държи и аз поне имам такива познати, които в годините са издържали точно по този начин. Да. Идват си, отиват си, карат се, пак се разделят, пак се събират. Това е механизъм вътре в двойката, който е странен, разбира се. Но си е между тях. Но си е между да. Тях, нали, за тях работи. Да. Може би накрая на нашия разговор така един обобщаващ съвет към хората, които имат желание да поддържат връзка с бивши гаджета. Така, мили хора, когато сте приключили едни емоционални отношения, оставете си малко време и въздух да поемете, да се съберете, да се огледате сами себе си и да продължите напред. Щом сте приключили един път едни отношения, това означава, че вече няма какво да търсите там. Няма нещо, което биха могли да ви дадат тези отношения в повече от това, което сте получавали досега. Изключително много ви благодаря за този разговор, госпожо Горанова, и ценните съвети, които отново давахте. Пак ще кажа, наистина, темата е много, много сложна, наистина сложна материя са човешките взаимоотношения, но факт. Ще се видим следващия петък отново с вас. Драги зрители, само след малко с вас ще се видим в рубриката ни Спорта на прицел, преди това и културния фиш.